Здравейте, господин Захариев. Здравей. Какво ви води във Велико Търново? Освен, че идвам за представление, разбрах, че тук правите окупация и реших да изкажа своята подкрепа. Защо решите да подкрепите точно нас? Защото смятам, че вашата окупация е някакъв знак за това, че сте свободомислещи хора, които наистина искат да направят нещо градивно, не да се задоволяват с ситуацията, в която се намират, но искат да надградят, искат промяна. И това според мен е наистина повод да се опитам да ви подкрепя. А какво бихте казали на нашите студенти, така, да ни подкрепят, да сме всички едно цяло? Тъй като в момента ни трябва точно обединение. Да, според мен е много важно хората да се замислят защо учат. Не да се фокусират върху това, аз уча и имам право да не пропускам лекции, като цяло защо е образованието. Образованието е човек по някакъв начин да развива себе си, по някакъв начин да открива на какво е способен, а когато е ограничен от системата, когато е ограничен от схеми, в които не е участва и не желая да участва, които виждаме примерно дали в парламента, дали дори в ежедневието си. Това според мен е момент, когато човек трябва да протестира. Дали ще бъде чрез окупация, дали ще бъде чрез друга форма. Няма значение. Въпросът е в борбата срещу изграденото статукво, което в момента е против народа. И затова според мен колкото хора се обединят срещу нещата, които не им харесват, нещата, които са против естествения път на развитието на човек, според мен ще се достигне до нещо по-добро. Благодаря ви.